Inazuma Eleven аниме с толкова добри епизоди, за жалост толкова и лоши епизоди, но в днешното видео ще ви представя, по мое мнение, един от най-подценяваните епизоди в цялата поредица, и това именно епизод 14. Епизод, за който много не се говори, но в днешното видео ще ви разкажа какво успях да науча от него, след като вече съм по-пораснал. Епизода започва с Марк и Джуд, които си говорят след областните финали, но ще пропуснем някои неща, за да стигнем до основния сюжет на епизода. Всичко започва, когато след празненството на Реймон за победата на областните финали, в ресторанта на Хилман влиза възрастен мъж на име Чарлз Айланд. Хилман го разпознава и казва на Марк, че той е част от оригиналните Inazuma 11. Марк супер много се впечатлява, започва да говори колко голям фен е на 11-торката, но отчаяният човек му казва, че изобщо не са велики и че след инцидента те са отказали от футбола. Тръгва си, но Марк го догонва и заедно с Хилман го навиват да съберат старата 11-торка за приятелски матч с гимназия Реймон. И въпреки че се прави, че не му се играе, нещо в Айланд се разпалва и той се навива на предложението. На деня на матча разбират, че всички от Inazuma 11 в момента са някакви си възрастни рандом хора, които нямат нищо общо с това, което са били. Матча започва и старите величия са, меко казано, ужасни. Даже централният им нападател не може да нацели топката. Толкова са зле. По-късно Аксел вкарва един гол на Хилман и всички от Inazuma 11 започват да се предават, но точно тогава Симур Хилман започват да им говорят за тяхното старо величие и как Реймон са се вдъхновили от тях. И тогава всичко се променя, самата атмосфера, самата музика, самият им начин на игра, всичко се променя. Пламъка на футбол се разпалва в тях и най-после започват да играят по-сериозно. Показват ни техните техники кръстосен шут и огнен петел, чрез които нанизват на Марк 2 гола и за да спре драконов грохот, Хилман даже ползва ръката на Бог. А по време на почивката Марк показва огнен петел от тетрадката и те решават да го възпроизведат. През това време Джим стои изолиран от отбора, защото го е срам, и тогава Айланд говори с него за това как трябва да наделее срама си и че в футбола не винаги участват едни и същи 11 души. Джим се нахъсва и успява да помогне на Аксел и Нейтан за огнения петел и така Реймон вкарват гол и матча приключва. След всичко, което ви казах, сигурно звучи като голяма скука, но този епизод ни показва много различна поука от останалите. Главните теми на Inazuma 11 са това: никога да не се отказваш и винаги да работиш за постигането на някаква цел. Докато тук главният урок е, че човек е всъщност на колкото се чувства и че на колкото и години да сме, не трябва да позволяваме на работата и на рутината да убият младостта ни и да ни отдалечат от нещата, които обичаме и ни правят щастливи. Определено епизод, който като малък не харесвах и не разбирах напълно, но след като пораснах, определено много повече мога да оценя този невероятен епизод. Също така и ни показва какво да правим с притеснението и как да превъзмогнем срама си и да бъдем по-открити към хората, защото не винаги ще бъдем заобиколени от едни и същи хора покрай нас. Това беше за днешното видео. Не забравяйте да го харесате и да се абонирате, така ще ме подкрепите и ще се видим в следващото видео.